Тук река Драглишка, която минава е пълноводна, изпълнена с рибни пасажи, жива река, която ще бъде замърсена, защото само на метри от нея ще бъде разположено регионалното депо. Виждаме, че вече тук са изсечени борови дървета. Над 60-70 годишна борова гора ще бъде изсечена, около 160 декара. Тук на това място виждате красивата гледка между Рила Пирин и Родопите, чистия въздух, минералната вода. Всичко това ще бъде съсипано, унищожено заради интересите на определени хора, местни олигарси, които искат да усвоят или по-скоро да присвоят европейски средства. Говоря на тези, които не са хора, а са чиновници в общини и управление. Нека днеска да знаят, че хората, които са тук, имат правото на глас. Те имат право да кажат своето мнение и конституционното право да защитат себе си и това, което се казва в България. Жите днеска трябваше да се прави първа копка. Никой не дойде. Не са се изплашили. Те искат така, както го направиха зад гърба ни, да направят всичко зад гърба ни. Ще направят, може би, това нещо на друго място, с което ще кажат тук. Направихме първата копка. Ще го изтренират. Те го знаят. Зад колисието на техния начин на живот, начин на мислене и начин на управление. И затова така ще го направят, че ще отидат на някое тайно място, където ще се снимат с нарочно поставените клакьори, които отразяват събитията по най-неправилния, най-невероятния и гнусен начин. Радвам се, че тук има представители на медиите, които така или иначе и на живо, и както е да отразят това, което ние казваме. Казвали сме го много пъти. Това, което се казва оперативна програма, това, което се казва инвестиция. Трябва да ви кажа, че в продължение на 5 години никой не си мръдна пръста. Никой не иска да чуе какво казваме. Никой не иска да чуе, че това не е точното място. България има територии, има места, на които нямат никакво стопанско значение към момента, освен територия на републиката ни. Там можеше да бъде направено нещо. Нещо, което можеше да изпълнява функцията по-добре от мястото. Погледнете, нека медиите, погледнете назад каква гора, 70 годишна гора. Кой в света унищожава земеделски земи? Кой в света реже гора 70 годишна, за да направи депо, както му казвате, а то си е чиста проба сметище. Сега, на това всичко, което ни взеха, ще ни сложат едно депо за отпадъци. Като в баня хората стоят върху златна мина. Отдолу има залежи на минерални води. Тези залежи не са само в баня, те се простират между селата Горно-Долно Драгище и Годлево. Каквото и да следва по-нататък. Никога не трябва да приемаме това, което те ни казват. Виждате ли какво става? Цветан Цветанов. Осъден, ама не е осъден. Оправдан. Къде са Галеви? Къде са убийците на младежите? Къде е Брендо? Къде е общинският председател на Общинския съвет в град София? Къде е Христо Бисеров? Къде са тези хора? Къде е сега господин Татарски, който дадахме на прокуратурата, дадахме на ДАНС и стигна всичко до някъде до Благоевград и там приключи? Нека да кажат как в карстовата част, вододайната зона на Разлог и на Разложката котловина, се слагат по 160 тона химикали, за да се поддържа голф игрището. Нека да кажат как канализацията е отровила водата, питейната вода. Нека да кажат как са прекъснати каналите на Бетоловото заради някои хора, които знаят как да си плащат и си плащат. Докато съдията, който е надзорник на всичко, т.е. народа, не каже достатъчно, няма да има депо. И няма да го приемем.